Добро утро с Посветил Назов, 8 сутринта. Още една доставка на ваксините Pfizer пристигна днес. Нови 17 550 дози бяха доставени в България. 75 075 дози трябва да пристигнат през месец февруари от тази ваксина и още 104 000 през месец март. Вчера 3600 дози от ваксините на Moderna бяха доставени у нас. Очаква се до края на месеца още 32 000 дози на Moderna да пристигнат в страната. Получените днес дози ще бъдат достатъчни за 8775 души. Общият брой на вакцинираните в България е 41125. От тях 13084 са вакцинираните с две дози от препарата. А новите случаи на коронавирус в България са 130 при направени 1962 теста през изминалото денонощие. Положителни проби са дали 6,6% от всички изследвани. 2886 пациенти с COVID-19 се лекуват в болница, като излекувани са посочени 1449 души. Починалите са 17. Извънредната епидемична обстановка у нас се удължава до 30 април. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабвани. Фитнесите отварят, но при 50% от капацитета си. Кината и залите за танци също отварят врати, но при намален капацитет. Отварят моловете, децата обаче под 18 години могат да влизат само с придружител. Намалено е и работното им време. Остават задължителни маските на обществени места, включително и в градския транспорт, както и на открито приструпване на хора. Шлемовете и шаловете са забранени, заведенията остават затворени до 1 март. От Сдружението на заведенията заявиха в писмо до медиите, че се отказват от протестното отваряне на ресторантите, което планираха за днес. Те обаче продължават да настояват, че няма според тях медицински аргументи за взетите решения ресторантите извън хотелите да остават затворени. Повече от 5000 са арестуваните в 86 града на Русия при протестите за освобождаването на опозиционния лидер Алексей Навални. Хиляди излязоха по улиците в цялата страна. Москва. Властите затвориха станциите на метрото и блокираха центъра на града. Демонстрантите се опитаха да достигнат затвора Матроска тишина, където е Навални. За кратко беше задържана съпругата му Юлия. Протестни прояви имаше в Санкт-Петербург, Новосибирск, Якутск, Омск, Екатеринбург. Щабът на Навални призва за нови протести във вторник пред съда в Москва, който ще се произнесе по мярката за задържането му. Евросъюзът и Съединените американски щати осъдиха силовите действия на властите и призоваха за свобода на Навални. Москва обвини Вашингтон в намеса на вътрешните работи и използване на социалните платформи за подклаждане на протестите. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето. Здравейте, уважаеми зрители! Ураганен вятър, проливни валежи от дъжд и опасност от наводнения. Това са акцентите в прогнозата за времето днес. Предупреждение за пориви със скорост около 100 км в час е в сила почти навсякъде в източната половина от страната. В областите Варна, Бургас, Ямбол, Хасково, Кърджали и Смолян е в сила код жълто и код оранжево за значителни количества на места до около 30-40 литра на квадратен метър. Още в близките часове в Западна България валежите ще спират, но в останалата част от страната ще продължи да вали до края на деня, като на много места, включително и по Черноморието, се очакват значителни количества. В източните райони и в южните ще продължи да духа много силен югозападен вятър. Максималните температури ще бъдат между 5 и 15 градуса. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!